Ето го разминаването на други два ферибота. Единият от континента към остров Тасос, другият от остров Тасос към континента. Прекрасна гледка, прекрасна гледка. Ето, и трети идва отзад. Не могат да се оплачат туристите. Ето сега и тия двата ще се разминат. Готово. И белият ферибот и той продължава към Тасос.